Най-добрите часове за спане са между 9 вечерта и 3 през нощта, като от 9 до 2 е зимно време и от 10 вечерта до 3 през нощта е лятно време. Защото тези часове са часовете, в които мозъка се детоксикира най-дълбоко. И колкото по-рано през нощта е, толкова по-дълбока е детоксикацията и колкото по-напредва нощта, разбира се, толкова по-повърхностна става тя. Като най-дълбоката детоксикация, така да се каже, на мозъка става в първите часове на нощта, между 9, 10 и 12 часа. И когато ги пропуснем тези часове, то качеството ни на съня е значително по-малко и дори да спим повече часове, ние не можем да се възстановим толкова, отколкото ако спим дори по-кратко време, но в този часови период. Затова дори да ви се струва невъзможно, колкото по-рано си легнем, толкова по-добре ще сме се наспали, толкова по-продуктивни, ефективни, повече енергия и така нататък ще сме.